И здравейте хора, аз съм Старец от Мемейто. Кажи нищо ме. Кажи нищо бе, Меги. Не искам. Не. Меги, аз затворя с ним този клип за малко. Добре. Цял бомбан. И затворихме за да занимавам. И да, грабили са от ония от Кива. Шаркиро. Едни от тима ме ограбил, утре ще бъде майката. Хилпо. Жете хина. Ю. Тюб. И сега няма никакви дъпъбал. Дъпъбаленс. Дъпъбал. И аз съм ранг Ендър. Вижди си мисля събирам за Ендър Good. Ендъrbok. И ту. Ендър Good. Не, това е Donator Plus. Но той не е лош. Или Donator. Или Legend или Ender Good. Аз мисля за Ender Good, защото има 10 хома, RPR, Fix, PV4. Кита му е фулка. И само 60 дупа поинт. Или да, 250 или кука. FF. И на педал е лефтно от фикшена. What the fuck? Обичайна река, ценно инфо. Бит париок. Звучи съм от фикшена. Ало. Снимаш ли, бе? Да. Имаш ли крипър, река? Не, аз не. Не това, дай гудбай. Беден съм като църковна мишка, мой човек. И за кой е крипър, бе? Виж, райдваме. На Never Give Up. После на Never Give Up хома сме да гръмнем честове. Порти ма мъра. Ти нали днеска бяхме там, бе? Да, ма ситнаха хом на други хом, на Legit. Няма преди там. И сега. Който е last user, бе. Като! Извиняй. Какъвто. Влезе там пич. Това Как ще им гърмите хома? Не знам, никакъв шанс. Аз имам крипър, река. Имаш ли, бе? Не те ли му спря? На мен ли, бе? Не, другия. И да, хора, сега в клипа може да видите рейд. Рейд, който няма да се получи. Той какъв ранг е, бе? Ендъргът плюс. Ама то няма стане. На Ендъргот. Чакай. Ще стане. И сега някой да затвори нещо с време.
Идва си XX. Да той. Браво. Розалес. Събира на работи. Идва си Aerox BG. Идва си XX. Dark Link. Идва си XX Style. Има запалка. Казва и кригарик. Да, хора, сега в момента гледаме инвентарът му и е 9, 12 през нощта. О, фак! Без искам пуснах CSGO. И да, хора, ще се върнем като се оправя. И да, хора, мисля това да е за клипът. Мисля, че стана достатъчно дълъг. Мисля, че стана достатъчно дълъг. Някой друго да кажа. Абонирайте се. Дайте лайк на клипа. И утре може да има още един клип. Но не знам, това ми е. Айде, ще се запускам по да го кажем. На фулка. И това, ако ти кажа, че се борят за фул, 3 фулки. Един Sharp 4 Fire 2 Knock 2, втори Sharp 4 Knock 2 Fire 2, който си ги запази, ще се вари само ето Iron. Почти 5 лега, защото той това ще направя лег 2. Pro 4 Infinity 1 книга, регенка и тук на Pro 4. Вече да взема, защото не искаме по-бъдете. И да, хора, това ще от мен. Абонирайте се, дайте лайк на клипа и чао чао!